Здравейте! Благодаря ви, че се присъединихте към нашата виртуална пресконференция. Аз съм Екатерина Белчева и съм организатор на Европейския веломаратон. Това е Джон Хейзелвуд, който ще бъде участник в Европейския веломаратон и който е един от най-запалените ни привърженици и помощници. Благодарение на него имаме възможност да предаваме тази виртуална пресконференция. Плана за днес е, аз ще ви разкажа малко за Европейския веломаратон и Джон ще ви разкаже за centtransit.bg. John, would you like to introduce yourself? Hi, I'm John Hazelwood. I'm the CEO and founder of centtransit.bg. Джон е основателя на centtransit.bg. Това е първата туристическа агенция, която е изцяло онлайн. Те предлагат множество туристически пакети, включително и пътуване до космоса. И съвсем отскоро се лансират и sportstours.bg, което подпомага хора, които искат да участват в спортни състезания на непрофесионално ниво. Джон е от 10 години в България и също току-що добави, че е от Остин, Тексас. Аз питам Джон да ни разкаже каква е връзката между него и Ланс Армстронг и защо ние го поканихме днес тук. Lance is from Austin and Lance Връзката между Джон и Ланс Армстронг е първо, че са от един и същи град и основно е това, че Ланс Армстронг е вдъхновението за Джон да се занимава с повече колездене и най-много велосипедисти има в Тексас заради вдъхновението, което Ланс Армстронг им дава с неговите успехи, спортни успехи. Of Lance Armstrong. And for those of you who don't know Lance Armstrong, he was a 7-time Tour de France winner. За тези, които не знаят кой е Ланс Армстронг, Ланс Армстронг е победител, 7 пъти е побеждавал Tour de France. And a cancer survivor. He had cancer, he was about to die. Ланс Армстронг е основател на livestrong.org, което е организация, която подпомага хора, страдащи от рак. И тази лента, тук пише Live Strong. Тези гривни са част от начина, по който те пропагандират фундацията. И затова и Джон днеска носи такава на ръката си. Джон има приятели, които се познават лично с Ланс Армстронг в Остин, Тексас и чрез тях Джон е поканил Ланс Армстронг да се включи в, дори надяваме се да дойде лично поне в една малка част от, или поне за малко по време на 55-те дни, през които ще караме през Европа. И нека да ви разкажем сега малко и за Европейския веломаратон. Ние започваме на 2 юни в 9 часа на пилоните на НДК, където ще се съберат всички участници и хората, които подкрепят нашата кауза в България. Това са много велосипедисти, хора, които се спортуват също професионално и каним всеки да се присъедини към нас просто за един ден да честваме тръгването на Европейския веломаратон. Планът е да преминем 4000 км през 11 държави за 55 дни и да завършим 2 дни преди официалното откриване на Олимпийските игри в Лондон. Основните цели на веломаратона са, освен да караме 4000 км, да вдъхновим колкото се може повече хора да карат колело. Много е важно за нас да изтъкнем, че независимо дали хората са здрави или имат някаква степен на инвалидност, всеки може да кара колело и в този случай това ще бъде и мой баща, който ще кара триколка, тъй като при катастрофа миналата година той загуби движение в лявата си ръка и тя сега е парализирана. И също ние искаме да призовем повече хора да спазват правилата за движение по пътищата и да поканим управниците на държавите и на всички държави, през които ще преминем, да подобрят условията за колездене и за ходене пеша. Искаме да поканим хора, гражданите на Европа, да се присъединят на 11-те мероприятия, които ще организираме с помощта на местни организации.
Като, например, в Белград заедно с... ще направим мероприятие заедно с Yugo Cycling Campaign. Това е една от най-активните велоорганизации в Сърбия. Тя ще бъде на 9 юни. По същото време в Лондон се организира голо велошествие, където всички хора се отказват от дрехите си за този ден и карат както майка ги е родила през улиците на Лондон, и се надяваме да намерим съмишленици в Белград, които в синхрон с това мероприятие да направим едно велошествие такова в Белград. Също не толкова, може би, интересно за някои хора, ще бъде, но също много голямо събитие. В Будапеща се провежда много голям музикален фолк фестивал между 6 и 17 юни, и се надяваме ние да се включим към голямото веселие на 17 юни. Аз лично съм много с нетърпение очаквам да се представиме на конференцията за градска мобилност, която ще се проведе от 1 до 4 юли в Штутгарт, и тя ще това е платформа за обединяване с цел коопериране за развитие, прилагане и разпространяване на иновационни решения за градска мобилност, която е по инициатива на кмета на Штутгарт, и ние искаме просто да подкрепим тяхната идея, че велосипедите са един от най-добрите начини за транспорт в големите градове. В Брюксел ще се срещнем с представителите на Белгийския олимпийски комитет, и които организират тази година в Лондон по време на Олимпийските игри това, което ще се нарича Белгийски велорай. И ние се надяваме също да бъдем специални гости там и да се срещнем с белгийските спортни величия. In each country we're going to be having media event and Bulgarian event, so we're going to be inviting all the Bulgarians that live in that city or in the country to join us for a small gathering, a party, a little Bulgaria festival, and we'll be having shopska salata and some good Bulgarian barbecue. Thanks, John. Това е наистина много важна информация, и искаме да поканим българите, които живеят в градовете, през които ще минем, но също и в държавите, да дойдат на 11-те мероприятия, които ще организираме. И това може би аз трябваше да го кажа, но ето един американец от Тексас призовава българите да се съберат на тема велосипеди с шопска салата и барбекю. Така че специална покана от Остин, Тексас, на всички българи да дойдат в 11-те държави в Европа, през които ще минем. Маршрута с всички дати ще бъде обявен на веб страницата на веломаратона, която е velomarathon.eu, и там има обозначени местата, където ще имаме мероприятия, и ще има допълнително по време на пътуването ще добавиме пълната информация за самото местонахождение на тези мероприятия и отколко те ще бъдат там. И ние ще бъдем там. And just to mention, through all these different these media events, we're going to be having a press conference, a virtual press conference live. And the entire route we're going to be streaming and filming, and so very good. Yes. We're going to be posting this on our site, so people will be able to view them later. Yeah. Great. Значи нещо много важно. Ние ще се опитаме ще организираме в всички градове, в които ще имаме мероприятия, виртуални пресконференции като тази, както и ще се срещаме с местните медии, на която ние ще обявяваме какво ни се случва по време на пътуването, но също и ще приготвим материал, който ще слагаме на нашите веб страници, където хората могат да следят за развитието на веломаратона. And we want to thank our sponsor, MTEL, for helping us with the streaming.
Ние искаме да благодарим на MTEL за предоставения интернет пакет, който ще ни даде възможност да качваме видеоматериала на нашите веб страници по време на 55-те дни, през които ще пътуваме. What inspired our logo is the revolutionary heroes and the flags of different countries. Така както Джон обяснява, концепцията за логотата и тениските, които ще имаме по време на маратона, те ще представляват през всяка държава, ще имаме триколора или на цветовете от флага на съответната държава и върху тях ще имаме образ на революционен герой или личност, която е вдъхновяла хората от тази съответната държава. People, we want this to be an inspiration and to be able to, for people to be inspired to do something and make a difference, whether it's biking across Europe or standing up for whatever they believe in. Our concept here is we have different heroes. You can see Che Guevara is one of our main characters. Както тук Джон показва и обяснява, че ще имаме такава тениска с цветовете от флаговете на всяка съответна държава и също с революционен или исторически герой, който е вдъхновявал хората в тази съответна държава. И ще имаме отделна тениска за 11-те държави. And the green circle is meant as an eco emblem. Зеленият кръг зеленият цвят символизира екологията и за това, че искаме да предпазваме природата. So we want to inspire the eco lifestyle. И искаме да вдъхновяваме екологическия начин на живот.